Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги народни представители. Започна голямо репетиране по този закон и пак политически изказвания. Уважаеми колега, това, което ние искаме, е гарантиране опазването на околната среда и изконна ценност за Българската социалистическа партия. И това е безспорно и ясно какво трябва да се направи. Но заедно с това нещо, ние искаме и ускоряване на големите стратегически инфраструктурни обекти за страната ни. Нормално ли е в продължение на колко вече години да не може да бъде направена магистралата към Гърция? Нормално ли е да не може да бъде направена магистрала Черно море? Нормално ли е да се изграждат големи пристанищни мощности в съседна Гърция? И ясно е, че тези товари трябва да минат най-вероятно през България, ако ние успеем да направим тази магистрала, за да стигнат до Западна Европа, или нашите ни заобиколят. Защото няма празно пространство в икономиката. Парите търсят откъде и как да минат. Товарите търсят откъде и как да минат. Въпросът е, ние ще успеем ли да ги привлечем, това да се случи през България или не. И тук трябва да бъде намерен балансът. На първо място, задължително опазване на околната среда, но заедно с това нещо и незабавяне на всичките тези толкова важни за страната ни инфраструктурни обекти, ако ние искаме да вървим напред. И това днеска трябва да направим, а не отново да коментираме кой какъв е, кой какво и как е правил, с хвалествените слова преди малко от политическа партия ГЕРБ до това, което вие говорихте. Нека да се концентрираме и да направим един работещ закон на базата на това, което в момента аз говорих. Благодаря ви.